Здрасти, днес отговарям на въпроса на Живко, който ме пита как, като заради нас фирмата е загубила, ние да си искаме нещо и да преговаряме без вина. На първо място, последното видео, което записах, е за малко по-различна и мека ситуация, но все пак да разгледаме въпроса на Живко. Така, на първо място, това е човешка ситуация. Когато имаме вина и реално сме допринесли за негативен резултат, за някаква загуба, грешка и така нататък, автоматично усещаме, че нямаме моралното право да искаме повече. Обаче нещата не са точно черно-бели. И ето какво можем да си помислим, Живко, какво можеш да мислиш и какво да направиш в такава ситуация. На първо място, отдели вината от ценността си като служител. Една грешка не изтрива цялата ти работа. Ако ти като цяло носиш ползи, постигаш резултати и допринасяш за фирмата, твоята стойност остава висока. Всички правят грешки, дори и най-добрите хора. Важното е какво научаваш и как реагираш. Така, на второ място, признай си, без да се самонаказваш. В разговора е полезно да кажеш: да, имаме ситуация такава и такава, моята грешка доведе до загуба. Взех си поука, анализирах какво трябва да променя и вече съм предприел съответните мерки. Така показваш зрялост и отговорност, но не дей да спираш до там. Веднага насочи разговора към твоите реални постижения и принос, защото реално това е важно. Подготви си на трето място портфолио с нещата, които си правил. Събери факти за резултатите, които носиш, за спестените разходи, за привлечените клиенти, за успешно завършените задачи. Всъщност колко отговорности носиш и какво правиш. Нещо, което е добре да запомниш: вината не е валута. Фирмата не купува твоята вина. Тя купува твоето време, твоите умения и резултати. Да се чувстваш виновен е човешко, но ако оставиш това чувство да управлява разговора, ще изглеждаш несигурен и ще се подценяваш. Така, последно нещо. Преговаряй от позицията на бъдещето, а не от миналото. Винаги можеш да кажеш: вярно е, че имаше грешка, но аз вече съм си научил урока и занапред ще нося по-голяма стойност и ще внимавам да не допускам такива грешки. И така, с други думи, не отричай вината, призная, научи си уроците, обаче не позволявай тя да определи колко струваш и да се затвориш в себе си. Твоята стойност е сбор от всичко, което даваш. Компетентност, опит, успехи. И да, всички допускаме грешки. И да, ако грешката е много фатална, понеси си отговорността. Застани мъжки, кажи: да, аз съм виновен, готов съм да поема последствията, но не дей да оставаш това да те смачква. И това е за днес. Надявам се да съм отговорила на твоя въпрос. Пожелавам хубав и усмихнат ден!